Днес се правим круасани. За шунка, сирене, шоколад, сирене, кашкавал и салам. Здравейте отново, приятели! Днес с Ками ще направим едни круасани. Нали, Ками? Да. Какви круасани? За шунка, за сирене, за кашкавал и за шоколад и също. Дай 5 точки и започваме. Също за салам. Така. Необходимите продукти за днес ще са ни жълтъци. Ще ни трябват салам по избор или месо. Ние в случая ще използваме пушено свинско филе, чедърче, сиренце и ще направим също сладки круасани с шоколад. Също най-важното нещо, което ще ни трябва за днес е самото бутър тесто. Оставате да го замрази, защото по магазините няма охладено, защото втасва. Разтилате го на цялата маса. Се мажа ли сега? Сега няма да мажеш. Сега аз ще го нарежа, а ти ще ти дам на теб да ги навиваш. За целта. И да ги намажа. Разтваряте цялото тесто. Ето така. Хубаво. Може да му се помолите да си поговорите с него, споменал съм вече. И взимате един дълъг нож, ако имате и още по-дълъг, сабия, меч. И го правите на триъгълници, бутър тестото. Чакайте, аз бях много зле по геометрия. Първо ще си го начертаваме. Най-лесно е да вземете на детето големия триъгълник от чантата и отгоре и стават нещата. И така. Ето, след като сме го начертали, вече може да се пробваме да го нарежем. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да ударите по една емотиконка в коментарите. Ей, не се измъквайте така само с гледане. По този начин помагате на мен, на Ками и на нашия канал да се развива, да стигне до повече хора и вторият сезон да дойде и вашето дете тук при Ками. Така, след като сме нарязали на триъгълници бутър тестото, взимате един триъгълник. Чакай, Ками, сега ще ти го дам ти да го направиш. Чакай, пази се. Сега аз да намажа ли? Сега после ще мажеш. Хайде, Ками, давай, с какво ще направиш с първия круасан? Какво е това? За салам. Любимото ти саламче. Да. Това е чедърче. Чедърче. Да. И пак саламче. Нали така? Да. Айде сега да видим как ще го завиеш. Е така. Чакай. Така, за да не излиза. Айде сега завиеш. Лекичко. По-внимателно. Давай. Хоп. Ето го. Нашето детско круасанче. Нали така? Да. Оставяме го тук. Предварително загрята фурна на 180 градуса, отгоре и отдолу и вентилатор. Сега да сирене. За около 20-30 минутки. С сиренце, браво. Сега го затвори, така виж, хоп. Сега от тук. И сирене и месо? Да. Добре, слагай, хайде. Какво? Искаш ли шоколад да сложим? Не. Добре. Друго слагаш? Олеле, това ще е баят круасан. Това ще е за тебе, май, нали? Да. Добре. Сега е така, хоп, гледай сега. Да. За да не избяга. Яна ви? Лекичко и внимателно. Айде, давай. И какво направи сега? Круасан. Харесва ли ти? Да. Слагай го сега тук. Следващия какъв ще бъде? За Чедър. чедър. Силно. Чедър. Така. И салам. Ама искам и ти да ядеш през това време. Не. Така. Давай. Искам да си усмихната. Да ядеш и да се усмихваш и да работиш. Така. Чакай, нали ти показах? Чакай. Първо така. Така. Да, айде завивай. Хубаво стегнато. Давай. Лекичко. Бавно, не бързай. Никой не те гони. Хоп. Ето го и поредният круасан на Ками. Сега, следващия да го направим с шоколад. Да. Трябва да си ги направите на триъгълници. Ако искате... На покрив. Какво? На покрив. На покрив? Да, на покрив от къщата, да. Да. Така, слагаме шоколадче, размазваме. Той се бъде за мене, защото я да съм. Добре, хайде.
Ако искате и вашите деца да дойдат при нас, не забравяйте да се абонирате, да харесате и да коментирате дали бихте дошли при нас. Или ако ви е срам, може да ударите по един палец само. Давай, хоп. Браво! Страшен. Така. А сега ще направим един мой любим. Лично аз много обичам. И сирене. Ми да! Хайде, служи едно сиренце тук. Сега служи едно е такова. И едно селамче. Не може без селамче. Няма как. Яла ли си Ками такъв круасан? Не. А ще хапнеш ли? Да. Да? Ето го и моя извънземен круасан. Какво правиш сега? Искам да обясняваш. За кашкавал. Силно. За кашкавал и за салам и за сирене. Добре. Нищо, давай, завиви го така. Ей така, хоп. Айде. Давай. Браво. Така. Взимате тава с хартия и почвате да подреждате круасанчетата. Камия, помниш ли кое беше с сиренето, с шоколада? Аз не помня. Аз ще видим на кой ще се падна. Нали? Да. Хайде, давай. Трябва да гледате да има разстояние между круасаните, защото сега като се изпекат и тръгнат да се надуват, че слепнат и ще застанат един за друг. Вуаля! Както обича да казва нашият приятел Иван Звездев. Така, Ками, сега искам да намажеш хубаво всяко круасанче с жълтък. Хайде. Хубаво. Все едно рисуваш, точно така. Браво на тебе. С оранжево рисуване. Да, точно така с оранжево. Оранжево морето, оранжево небето. Топкай тук, топкай. Не пести материал. Ало. Нашата фирма е богата. За днес сме приготвили прекрасната закуска и много бързо за вашите деца, като тръгват за училище, за детска градина и... просто става много лесно, както видяхте. Само трябва да им помогнете да го нарежете. След това децата могат сами да се справят. Това са нашите готови круасани, които сега ще изпечем в фурната за около 20 минути. След като сме готови с изпечените круасани, които сега ще извадим от фурната, почистили сме си работното място с Ками, нали Ками? Да. Сега ще ги вземем от фурната и ще ги подарим в чинията, за да видите круасанчетата. Ето ги нашите готови круасани. Ками, ти помниш ли сега кое какво беше? Защото аз не помня. Така. Ето ги готовите круасанчета. Това е за Марва. Кой беше за шоколада? Ако ви допадат рецептите, които правим с Ками, може да се абонирате за нашия канал, да харесате и да коментирате с емотиконка или какво искате да ви изготвим вие с Ками за закуска или което ви е най-трудно. Довиждане и до нови срещи. Кажи чао, Ками! Чао! Ще се видим отново! Ще се видим отново.